Да започнем от начало. Съвсем от начало. Защо четенето на глас е полезно за малките деца? Ранното детско четене насърчава емоционалното, социално и познавателно развитие на децата. То гради детските мостове към света на големите и създава невидима връзка помежду ни. Но това е само началото. А докъде ще стигнете, зависи от вас. Походът на книгите. Национална кампания за насърчаване на ранното детско четене. Четем заедно, растем заедно.